Eccolo. Opa, opa. A ještě vy byli umrstnit ty. Mrdej, mršo. Taše. Že si drpnu mou šit. Ето пак ме стреля някакъв вампир. Узнай кой е той. Айде, иди, иди. Ос? Кой е? Особено. Не, внимавай, дяди. На мен е бомби, не. Така ли? Баба. Айде бе, чу. Да, ти бе, да пусна само да взривяват, нали? Кунком. Аз не бих взривяват. Само състезание ли е? Кво? Само състезание ли играе сега? Еми, ще видиме какво е, за каквото им си играе това. Защото ме изсел само. Да подзривате. Аз съм първи. Е, напредваш. Аз сега ще пресрещна първи и ще го гръмне сега. А, не, не. Добре. Има си един. Аааа, дедли, дедли, гадино мръсна. Ето, взема бута. Бано, па. Това ясно? Не. Това дедли, по-шо какво да прави? Дедли се опитваме гръмне, ама за сега аз го гърмам. Той не е шо. Опа. Ема е, сега ще го искаш. Сирия. Ей, тъни, чути по финала, бе, аз съм първи. Мерси. Ей, да еба, боси. Вашата майка. Ари, ко стана, бе, мамка ти, бе. Внимавай, дядли, ще изравеш. Моето човек, ако не го знаеш, аз ти казвам, трябва да си най-големия. Моето име човекът потока. Що е? Трябваше мина. Гадата прецака. Ах, мръсих, мръсих! Той е нищер! Стига мързочи. Въздържи се, въздържи се да не... да не... се карат. Сашка, как е, Сашка? Ау... Значи ли съм там трети или четвърти или да не съм ден? Не. Кой има там?
Абе, ти си про на състезанието, знаем за теб. Не бай тук. Ах, това резак. Злагат днеска, никой не те обича, брат. Извипника се кара със сега. Аре, дай да пускаме след той. Аз? Кой ще залага пари на теб? А я гледай сега. Гледаш ли? Сложих 10 бола на Дедли. На Дедли? Дедли, сложил съм ти 10 бола. Внимай да не усериш. Ти си го купира от мене, пиши. Аз съм еднакъв падър, с друг нямам, ти си го купира от мен. Чай, чай. А, Дидли, ари, давай напред, бе, какво правиш, бе? Какво правиш, бе, Дидли, какво правиш? Първи, бе. Абе, как ще го пусне, че той е лиш първи, ари? 10 по. Кой, бе? Не, бе, и аз това се целя. I believe, fucking boy. Кой аз съм? Не играе? Ти на колко си е? Аз съм? Аз съм достатъчно. Маргочи, на колко си е? На колко си? Ей, какво, какво правиш? Ние век ли... Са, ние правим на две мъчи на долу. Още ли? Какво правиш, че ме? Баш, какво ще е такова? Какво ни кажа на хуха? Стига бе, пичуе, стига бе. Бай, че ако биде така, че се по-добре. Боя взема да паркира тази кола тук, бе, майка. Аз ли, бе? Аз сега паднах, бе. Аз гръмнах. А, бе, колко, какво правиш, бе? Колко си паркирате? Аз съм магистралата паркира. Кам, човек, не издържам, човек. Какъв е живот? А, бе, мамка ти, кой има блъсна отзади, бе? Някой отзади има блъсна с някаква T20. Турска. Стига, пичува, стига. Мързочи, дедо, стига. Бах, пошел от това. Ще да не си в чем мяче, аз съм оръжа. Ах!
Да, ми даде за мен, аз ще го правя. Е, мамка, взема една година PlayStation Plus без пари, те ще се оправи, че... Мързочи, помощ! Ама, ако бутнеш. Това са ти не справя, като ще... Абе, бутнете, моя хора. И да те не игра, как ме застави. Бе, сега ако ми паднеш отгоре, ще чупа и. Кво първи? Абе. Е, ако питни. Бах, че не честната игра. Право, ей, 10 бона заложи. Само върнат на майната си. Дели, нанеси ми, мерси за 10 бона. Напам, брат. Напам, брат. Мам. Да си някакъв шанер, така само първи. Конко, ти само трети завършваш. Айде, Денис. Свърши, свърши. Нефа, айде. Аз съм първия. Аз съм първия. Кой си? Говорещия спад. С всички. Още не ли бе? 17 000, гледай го става. Кой е заложил 30 000, бе, мале? Аз. Мале. На всички заложих. Ма зарочи. Ма, аз съм първия. Говориш ти, аз ма заложи. Кво стана? Да. Да, уе. Ого. Да, по семейно състезание. Оф, яс. Има ли колика? Ишу. И кво? Рокшок, рокшок. Ама то... То до мен е модела, бе, Сашка. Как? Аз към рокшок, бе, какъв? Ама... До мен е... Ама, модел на рокшок. Ама аз това не съм го казал, бе. Аз това не съм го казал. Е, сега го казвам. Не. Не се лъжа. Ти си. На Уейт и на Тедо не им обръщате внимание, те така си говорят. По този начин разтоварват от тежкия ден. О. С една тривичка. Като се напушат, много ясно, че те ще говорят. Това са какви живота. Сериозно ли? Илюминати. Защо луна е иллюминат? Ти изродите заеби.
Va treba si pușiu, bă. Ce stai negru? Ai mai stai să nu dai pe coata, mă, să dai. Mă, să mă dai și eu polis. Coacu. Ce polis, mă. Ai. Puscă-mi, puscă-mi. Nu știu, nu știu. Stai, mă, dă-mi o scuzanie, ce știu, scuzanie. Няма човек. Ето по 8 по 9. Колко човек сме сел, ми кажа? 6. Или 8. И без никой там в оная лайня на къща там. А ви има един глич на ОА. На тиве на... И аз върната се на един глич на къща. Не. С едно опит. Ще има за сарбега за... Мързочи, уит... То само съм. Нямам така... Знаеш като видим с парти, че нещо ми дават парти. Ама направи... Направи матчмейкинг опен да влизаме. Я ме изчакай ти меню, бе. Да ми дойди. Злагат, тай да влизи. Аз нямам. Джуинет с от партито нещо се е бъгнал и не дадави брат. Направи матчмейкинг опен за моя ден. Оно момент. Да, бе. Ма не мога, бе, пич, не мога ти прата покана, не ми дава джуинет с от партито. Пробай пак. Но що не влияш и излезеш, човек? Не бе, вече може да се джойнеш бе, отворих я, матчмейкинг бе отворен. Абе, затворена е и сега пробва. Стоете си бе. Ама това, invite only session с състезанията и LTS-те няма нищо общо. Чко общото е? Ай, ай, стани пак. Става, пиш че е по. Мързочи, уит, я ги поканете вие бе, да. А, ти да видиш моето колко е, бе. Едно е 70, това не е чак толкова голямо. Ма как го дигнат, питаме. Вие знаете ли един глич как да си дигнеш KD-то, бе? Не. Като играеш дет матчове, той там само се дига, пък в фри мода му и да се дига и сваля. Те и че по-добре в дет матчовете. Ми, че да не ти пада KD-то е. Сашо, пробвай се пак. Пробвам. Еми аз бе... Че ще може да броиш до 7 ли е? Ми... Дай аз да го посадя да го поканя, бе, не става. Ама ти го нямаш, той е LTS. Кой е, бе? Нашия. Е, как не мога да е, аз не мога, аз не мога да е. Защото е мангъл. Коя се? А, ето Уит, Уит ми прати. Аре, бе. Да, да, бе. Е, Уит, човек, ма спаси мен. Иди ми, акото. Оля, Асен, дето е курвата на Алекс. Вой. За да гримай. Влага ти на колко беше? Де. А, Дедли, ти защо не влизаш? Аз не го харесвам. Влезде, айде влезде, айде пи. Харесвам големите папки. О, значи за мене. Да ти пусна ли? Носи малко за такива неща. Стига, пичове, стига ме разсмивахте, бе, ей. Сега,
Стига сте ме размевали, че ще пръдна. Айде, айде, мързочи гадже. Дай, дай, дай. Мързочи гадже, виж кой ще ти пратя. Ще обичам, виж целувка ти пращам. Виж колко на сини фари имам. Бахтик, този нещастник. Той е жена, бе. Два лева и половина. Аз пък модеро. Този... Deadly AGP. Аз съм полицайка, ей. Тръгваме надясно, побързай, махни се, защото ще снайпнат, махни се сега. Мен ли бе? Кой ще ма снайпни мен ли? Аз съм царя господаря. Царя, но... Име на двойка. Сега тук на едно от някъде ми скочи, Конко. Але, Конко, ще ми скочи от някъде. Никога. Кът нинджа. Аз? Никога, бе. Не, това не... Злата гад. Ми да, това не си ти, бе. Защо избяга, пиленце, Любов? Вече, изчакайте ги се избият, това ми не само ще довършвам. Абе, как ма прицелих докато се превъртя, бе, негро? Нинджа. Айде, те се... Злагат, айде. Айди! Ай, ние умряхме ли? Пази ме удари, аз ще ги оправя. Аре на First Person с мачетето е. Елай си земи, елай си земи. Как танцува с снайпера? Ще ти дам и ще вземеш. Загаря заобикарат на Криса, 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 Криса. Криса, Криса. Ей, снайпнаха ма сега заради тега, бе. Е, да, че кога играем, бе, той някакъв пута и трябва да махи да... Аз... Аз не наръчвам, аз без диска. Е, брат, той мята стики, аз трябва да се махна човек. Той ме убив, брат. Ти ми си мам се работа. Чакай, ти имаш толкова пари ли, бе? Ма случва се, бе, пичове, бе, и на мене ми се случи преди. Тос пак, тос пак, тос пак. Къв сън съм дължен. Хубав. Вие сте прекалили с херца. Абе, защо съм жена ли ми свети, това е контролера в розово, бе? Не, преди малко ми свети в синьо. Едно светло синьо. Бих има в родит листа, наве, пич. Не, защото това модеро преди да го продам малко да му използвам безплатния плюс. Ще ми го скъсаш. Е, който аз негро. Бум. Бум. Що се крижа? Бум. Опа, извиняй. Нищо е да ма, и мен да ме убият веднъж, бе. Такъв е живота. Което за? Какво си ти, бе? Прокудените. Много те обичам аз, какво правиш ти, ма? Бърта кранта. Уе, да. Слагай, взима го това. Изчакай да се избият, взима го това, което е близко да бъде. Ама си не чакал, няма да се избият. Мама ти просто да я фърля под моста. Помпата! Не да еба. Кой не уиди? Ще изпуша. Залагай, трябва бърза, защото ще се обиколят, трябва бърза с човек. Мале, то уид, как ще го гръбнат сега? Както бързо, тръгне по... Бързо, да го гръмнеш, трябва да минеш първо през ком. Не, там ще запушат бързо, проще да вземеш това бързо, бързо, бързо. Лесна работа.
infatti. Ma lei. Dai, so cazzo. Mi ha preso il sandwich. Sta su. Attacca. Dai, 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 dai. Ci guida, riesci? Mi sa tu. Ma che sa. Bravo. Come cammo? Ah, uite, non si vuole. Ti sei trimo, cioè, cosa che stai strimo? Dove? Li piante n'hai tu, Brit? Am. E ti vi strima? O che asmi, bevi strima? Da, vi si negri, ei. Знаете ли защо те са тима? Ама ние се движиме заедно, съжалявам. Ма те, защото правят тройка, ние правим двойка. Сорка, особено аз съм мързоча. Сорка. Аз съм мързоча, аз съм жената, това е мъжа, нали? Пак ме сети в розовия мамка му. Порката ли си? И ние сме полицай, да. Ние сме колички. Тръгваме наляво. И пази, дедли. Да. Аз съм забрал колана да се сложа тук. Чак сега забелязах. Чакай, чакай, давай, давай. Пазете да, зад нас, зад нас, някой да мине, аз съм със снайпер. Нико, гордиш ли са? Колко ти са снайпер, аз го имам. Аре бе, кой изчепи напред бе, майка му стара бе. Пребахам играта, ето злата гад дойде. Мале как се пребах, мали. Ко правиш, Тимо? Бах ти ниже пас. Жди ме ти, Омо. Величко, сам лайк. Е, мързоч, че му отменю ли се слагал? Пак не можах да го атакувам в главата, бе, човек. Мързоч, напред се сандвич. Има такой в главата, бе. Такъв е живота. Влагате ли го? Давай, уиди. Уиди. Вземи тази продливка. И бах ти етито. Идей, идей, идей. Има шанс, бе. Лесно на един човек, лесно на един. Който се дима. Ала, имам един много важен въпрос за вас. Ако съм бас спорт на тройките към билена четвърка, пак ли съм бас спорт? Да. А, мамка ме, той потока дък. Не ще се бъгнем и го вкара 2 години, 9 месеца и 18 дни на бас спорт. Отдавай ти идва, внимавай. Аз те мога изчакам 2 години. А, браво, иди него. Бързо, бягай, отдавай ти идва, отдавай. Опа, звагат сега, ако ми зади. Бъй. Браво, бе, майка му стара, бе. Майка му стара, бе. Какво му се слава? Те го се радва, бе. Да се радва на победата, докато може. И сами свети синьо. Все пак розово. Еми и аз. Бъй, аз станах плешива жена. Джойстика ти в розово ли свети? Да, сега е в розово, преди малко беше в синьо. Тръгваме и надясно. Тръгваме и надясно. Дясно, ясно. Опа, сами ебаха мамата. Помогаш, полиция? Стойте, не бързите. Не бързите, остете ги да се измъскат. Ама го прави, нали? Мас, внимавай. Ти го правиш, че мога? Пази той, пазиш ли го, ще се справиш ли с него? Трудна работа. Той не вижда, той. Вишни, пияни, вишни. Да, ви сега ще ме бити от всякъде, разкарай се от главата. Из... А, дай, ще се върнем, чай разбързваме. Браво, браво. Аре, бе, те момчета. Махни са откъчни идват, махни са, махай се, влага, прибери. Аз ли? Идва ми е. Някой да мине от лявата страна. Да, не. Дядли, мини от лявата. Чак, чек.
Стоитко, стоитко. Пази ударе, пази ударе. Спри, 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 спри. Един да дойде при мене. Аз ще паза ударе, аз ще паза ударе. Избийте се там взаимно. Или не, стойте и двамата стоим, стойте и двамата там. А, кой има след двама? Разкарай се, Нико. Не. Има, не. Има. Всеки има нужда от помощ. Мале, бягай, че без искам хванах мината. Чакай, ще хвърна там. Не минавай, видя ли къде хвърлих? Не минавай там. Видя ли излагат? Тоспор, какво правиш, чума? Ама видя ли къде я метнах, бе? Метнах я в храстите, но отивай там. А, не на тебе говоря. Аз? Кой лъжи, бе? Там има мина, не отивай там. Ари, избити са, бе. Къде има мина, как? Откъде да ни минава? Той нарочно го прави пиве, човек, да не може който да бъде. Не бе, Саши, бе, не на тебе, бе, на злагат. На... Ари, бе, как, бе, човек, ни, още не го видях, къде гърми път, бе, what the fuck, бе. Да, избити са, бе, маршат. Не знам, човек, какво да направим, това. Мамка, ти какво правиш, има? Идей, идей, търкавай, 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 търкавай. Да, и мен ма цели тос. Аз... На мен не ми се еди. Е, шо ми се кила, бе? Оооо, ми аз почнах. Като те почнам, първо. Не знам се, ще трябва. Кой? Ей да тъй, ба. Баба ти. На конко говориш? На гонко говориш, Антелия, аз там понимал. Аз без искам ти хвърлих димката. Аз пък димката минат. Без искам я хвърлих. По инерция го превключих. Без да си искам, искам. И какво е интересно, нали я метнах в красите? Ако исках да я метна при тебе, щях да я метна при тебе. А то ти не можеш да дойдеш, тива човек. Ей, два мъци ми против газа. О, не знам, че не знам какво е. Дай. Не знам, бе, не знам, има снайпер. Не, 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 дай на близко, дай на близко. Аз ще паза от зале, нема и ще влизат на снайпер, те снайпер. Кой е? Пиши ме. Взема да ме бъде. Той има и от зале, човек. Имам как. Какво правиш, ти има, еш, конко. Много си зов. Та е сам. Аз ли? Това път няма, няма. Аз съм кафяза. О, има. Китаец. Какав черен пюре. Чуле, просто про... Ма той просто къде е, мъж... бе? Аз не виждам. Ама то просто ли ето нещо е? Не, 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 не. Аз мислиш, че е по-умно, ама... Кова са това е? Чек, чек, аз кръвам на това. Стой, сколко. Колко, стига си ма гърмел, ма. Точно, че искам да направим сега по-скърмел. Ми да, по-хубаво е. Аз съм с противогаза. А, това отгоре, бе. Къде си, аз много те видя. Опа, шоко правиш, бе. Тях са въз... Самолетни билети. Самолетни билети. Дръж го той там. Не го дръжа, не го дръжа. Дяд ли за тебе? Що мига ти на карта, ако правите ви, бе? Опа! Давай, Злак, убий конку и после аз да убия и тебе и те да свърша. Да свърша в газа на някой. Много
такъв нормален. Да, пенен. Да, със снайпера към. Източил го, източил го, айде дай. Източил му пишката, о. Никого не аз, то няма колото. Мале, колко обградихата. Ставаш се направят разстрел. Да. Слагат ми трябва да се таковам тук. Има снайпер. Какво снайпер, бе? Да, ама. Виж, пишките ми стърчи от стената. Ко? Пишко. Аре, убийте го гонко, е, после аз да убия вас и готова. По толкова само тъй, че е. Добре да ставаш, бро. Мен ли, бе? Всички ма гледа да е. Ама ари, идвайте, де, какво ми капите с тоя шибан снайпер, бе, майка му дева? Ари, идвай. Е, ми кампим, бе, секс има стратега. Какъв секс, бе? Кой се опитава ма убива, нещо невъзможно направи. Ти си ръшват, бе. А, добре, айде, дай сега. Ай, съм ми айде, бе, брат. Аз да му мръдна. Еми, какво правя? Да, раждаш. О. Е, дай, бай! Бай, това ще от оръжа. И ба. Ма ти видя ли, стреля ме призарежда. То, тук то справя черен един. Ма пиши, че имам 100 патрона, стрелям и призарежда. Да, ще идите, браво, сега ще ви напредаш има. Ще ме шляпкаш, нали? Ще ми шляпкаш дупи. Той излагат на това играта. Кой царя господаря? Кой гълто е? Тя, розовия отбор са отбора на личерите, човек. Те някакъв постен ти да няма да. Как розовия? Ние не сме розови. И така сме и хомосексуалисти. Търгаме към Перико, че са по-малко. Как ти е кути? Където са по-малко. Аааа, надясно, надясно. Дай да ми, надясно, надясно, ела, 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 надясно. Той ще се пази, може по-лесно. Бързо, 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 бързо. Не снайпам. Бързо снайпът, снайпът. Готово. Тя тук може да се пази. Виж ми лицето и се възбужда от мене. Твоето грозно. Аз много ръчам. Мини от там, аз ще заобиколя. Ай, ти стоиш ли там? Не. Аз се раждам. Ама ти може да я ударя сам, бе, човек. Слезни, слезни. Конко, изтекаха ми води, ти раждам. Това е много хубаво. Е, пак стана ти, е, шко правиш? Видя ли го е? Обе, се стрелям, се презареждам. Ама, ти кирливо. Ей, ще ти бия, ей. Дай, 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 дай да ги вземи тия, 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 дай да ги вземи тия. Мале, сега злагат, как ще ме идва, бе? Отзад, отзад. Напред, назад, наляво, надясно. Мале, къде отиде? Саш, каза си ти ли останах? Невярно, само аз. Мале, конко, знаеш как ще ти гръми голата тос? Това тази педраска мелодия, бе. Мале. Ай, майка му дай ба, бати да се трябва. Сос, по какво съм правиш ще бе, нека? На кой това ги иска телефона, бе? Традада! Баси на пошлаците.
Как сейчас метка тиганчи на баничка? Чувак, 40 часов процента зона. Саша, помни, не сахар, чего ты ударишь. Загоняй на дясну, ходи на дясну. Ты промах. Эй, тако прости, ма. Тако прости, ма, гадже. Ногу на часа. Турбулентия, малка. Тих, сейчас меня к витаму троллчу. А там не пойду. Не дай бай, чекай. Бей баняка в плоти. Някак все. Някой смерти здесь. Някой смерти леса. Да, да. Дело это китайская фамилия, брат. А, не смерти. А, такава, така, добре, что ще запорни. А? Ама не искам. Дедли, не бързай сам, дедли! Дедли, умри, бе. Чакай, удари, пази, бе! Злагаре, удари, бе! Чуля, не кажа. Браво, браво! Браво, браво, давай, давай, браво, браво, браво. Само така момчета. Вряд. Само така умрай. Аллах, аз бър. Да те еби. Все едно мачете в газа. Аре, идвай, идвай на тука. Да, да, дедли! Идвай, до с мен една линия. Дай, бе. Сашо, я съм убива, но малко живот си. И бах червен чучек от някой зомби. Браво, бе. Човек, аз бях на менюто и си зареждах живот. Да, бе, да, бе, да. Чек, ай на бас, без пъти, честно. Човек, аз бях на менюто, зареждах си, гледам готово отзади. Не можах меню да затворя, му излизам с това, с райт. И пловика, и това, и пловика. Ми тя курвата ти ги откъдна е. Един курв да вземаш. Сашо! А? Не бах ти пластмасовите оръжия. Ай, ръшва ми сега. Марзо, я се скрим да ги чакам, я се изнасилват сами. Елате, елате на тук, елате да избиеме Сашо и те. Елате, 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 елате ги избиеме, бе. Аз се бия с мачете, бе. Уит, идвай. Слага да е подзима отзаде, слага. Човек, ти ни ръшнаха отзаде отново. Бог, чакай, сега ще ги пробвам с снайпер. С снайпер те гледа. Аз ли бе? Барабар с теб. Такъв е живота ся. Не, скри се, скри се. Дедли, дедли! Скри се, бе, мангал. Да. Бах ти ела тук на моето место, ела на моето место. Той ще е лидер, ли е? Той само главичката му се защо. А, главичката ли е? Ще те курят. Но това му се казва прицъкне. Брат, брат. Вази отзаре, бе. Брат. Брат. За храна ще е брат. Тебе е китайца. Тебе, бе. Тебе сте на проблем, бе. Къде си е презерватив? На закъде? На колю тук. Ооо. Кво прави, бе, човек? Виж как скача, бе, брат. Погледни, бе. Мале, ние сега въбихме, а? О, бък, скапаната игра просто не е възможен. Що не искаш конкурс печели? Бак, много ми е скапана, брат. Що е, проблем ли имаш, расист? Мразя полицията.
Абе, оградете го и двамата, бе, турчета. Трай, бе! Да, бе, това шеф ли си, ма? Какво правиш, ма? Шеф Манчев. Слушай, шеф Манчев. Шеф Манчев. Да. Шеф. Що ще се нагризи пумпа? Ако оградите го... Курко, какво правиш, че? Това гледам бомби, хоча. Кой, бе? Тихо, ади стави така. Казаха ми жена, аз се разплача. Давай, колко. Толко прави, бе, гледай го. Ау! Конко? Конко? Е, бати цирка. Конко? Искаш ли с мачете, аз бим, бе? Ела, ай, ама друг път. Не, не, глупо си, дай играем като хората. Аре, бе, какво правиш, ма? Да може да ходим, бе. Да играем от. То така или иначе ние водиме, така че я да си се дръпна назад. Аз съм хапен по топ. О, много си лош. Ми ако мирише на тор, значи аз заек. Ако мирише на шоколад, значи е жена. Ако мирише на бомбони, значи е жена, чек. Да изяди путката. Което си вам? Което си вам? Как съм мъртъв, бе? Ела тук ме задежа. Тоест пак я мокне джиглек. Оу! Оо, този голям гей. Това е ли? Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар. А, едно там пие, той ли, бе? Той е много гей. Той ме курвата. Имато му е педрас. Спокойно, бе, злагат, бе. Ти кой е, чуле? Ма не му каза нищо. Кой пусна гайдата, бе? Али, бе, смързочи, направи нищо. Ама ти къде си, ма? Мале, сега го метнеш дивка. Тупена гайда. А, майка ти, стига с мой обикалял, вече ме ядосва, жей. Чули? Да е бе, педерас, като пели. Чуля, чуба. Той е толкова будя. Не, не съм готов. Нямаш време. И аз какво? Как ме взима живота? А, не да, верно. Няма време. Тик-так, тик-так. Каква е тази педераска песен, бе? Дедли! Ние водиме, нали? Какво правиш ти, ма? Ма виж го, видя ли, стрелах един път и презарежда. Гледай го презарежда си, бай. Конко, стига си е твои черни магии, бе. Аз ли съм тъв, бе, педарас? Аз ли съм тъв, бе, педарас? Кой направи, че то с кой не прави черни магии тука?
Ме ти видя ли, че аз имам фул патрони и ми призарежда, бе, педрасче. Дай пари за пасти. Айде да ти го начекам газа. Оу. Кой ти е? Аз гледам един мангал, ти викаш, че той си ти, ама добре, щом ти си мангал. Конь, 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 конь. Реплея за негри само. Аре, чао. Са тия кулички, бе. Там, там, там. Who is that Pokemon? Ай, ходим да правим свирки на хората. Много. Чак не мога ги смета. Какво правиш за агат? За агат да не напълни гащите. Прикали с Боба ми се струва. Ти даваш Боб на мен и на Конко, ма ти май си го изял целя ми се струва. Спрахи ти тока, да, кажи с тока, спаси ти кази. Ибо. Ай, тука не мама. Как е? За тази рата първо трябва да се мъча. Плаши ме. Какво ме е страх? А, колко лепна. Спрях му тока без иска. Викам страх и тока, то да ще му спрях. Аз ли? Аз съм джихадист. Аз всъщност на половина съм сириец. Без смета. Затова обичам бомбите. Смятам. Едно плюс едно. Гаджето. Аз съм орнер на партито. Много неща. Кой бе, я пратилинга. Напиши ми името, на съобщение. Тихо. Иллюминат. Равно на минус 12 по 6 волта с частота 50 херца е равно на 72 ампера, делено на електронния заряд плюс индуктивното съпротивление е всичкото върху броя на положителните полувълни е равно на x по 2 пи по 13 милифарада. Какво разбрахме от всичко това? Абсолютно нищо, луна не е или оменат. Айде лека ви нощ и изчезвайте от тука. Преди да гледате този видеоклип си сложете очила, защото ще се блести. Луна. Луна има три букви. Знаете ли кое още има три букви? Точно така. А.
Ако има круасан на носа, круасаните са кафяви. Знаете ли кое още е кафяво? Точно така. Този конт. Луна прилича на конт. Съчпадание. Мислачене. Луна участва в Big Brother. Big Brother има 16 участника. Първите 16 цифри са точно 16. Съчпадание. Не. Луна се казва Луна. Знаете ли кое е Луна? Точно така. Луната. Ако умножим една луна по две, ще станат две луни. Луна има две очи. Не ви ли се струва малко подозрително? Има ли луна нещо общо с ламинодите? Нека разберем. Или оменадите имат едно око. Един хамбургер на Макдоналдс струва един лев. Макдоналдс. Макдоналдс има една буква. Едно има четири букви. Четири има шест букви. Шест има четири букви. Четири има шест букви. Шест има четири букви. Четири има шест букви. Шест има четири букви. Млъкни бе майка ти деба. Както казвах, луна има една глава и две ръце. Две боби на квадрат минус броя на зъбите е равно на минус 12 по 6 волта с частота 50 херца е равно на 72 ампера. Делено на електронния заряд плюс индуктивното съпротивление е всичкото върху броя на положителните полувълни е равно на x по 2π по 13 милифарада. Какво разбрахме от всичко това? Абсолютно нищо, луна.